приятели, добре дошли. Може би в началото да се представя с неговото име? Да, никой не те познава. Казвам се Добрин Дичев. Това е името, с което съм роден. Духовното ми име, което учител ми е дал, е Важра Шанкара. Така ще може да чуеш, че ми казват така. Това е моето духовно име. Може ли малко водичка само да помоля? Да. Докато чай ще стане. Преди около малко повече от 10 години, през 2013, се срещнах с моя учител, Гуру Йогитан. Той е от Малайзия, но идва тук в България и в България се запознахме с него на едно негово събитие. И от тогава всъщност съм негов ученик. Заминах в Малайзия, където последните 10 години повечето време съм там, с изключение по време на COVID, когато не може да се пътува, сега тук в България. В Непал? Моля? В Непал бил ли си в Непал? Не, това е следващата дестинация. Извинявам се. Да. Не прекъсвам умишлено доста. Непал е свещена страна. И в Малайзия и Бали повечето време нашия учител Гуру Йогитан има много центрове и дейности в Малайзия и Бали. И тук в България също идва 2 пъти годишно. И ние пътуваме така между Малайзия и Бали. И през това време там съм се обучавал в енергийна терапия, медитация и такъв вид практики. Включително и фаншуи, който също е свързан с енергия на пространството. И това, което споделяме сега, е една медитация, която се казва Любяща доброта. И това е нещо, което много ни помага на нас самите, за нашето физическо здраве, емоционално здраве, ментално здраве и духовно здраве. Много аспекти. И тази любяща доброта също така е на много етапи на практика. Може да е за много начинаещи в медитацията, може да е за много напредна. И има най-различни благоприятни въздействия. Така ще помага на нас, помага и на нашите близки. Когато работим с тази положителна енергия на любяща доброта. Така че накратко това е за мен. Сега с какво да започнем? Някой има ли някакви конкретни въпроси? Всички стоите, чакат. Аз да речем. Аз имам въпрос. Моите уважение, млади господини, всичко това, което казахте, е перфектно хубаво. Защото всички търсим добротата в хората. Да. Но, къде е тая доброта в днешно време, да не казвам в България, в Бургас, в града, в махалата, къде е тая доброта? Нема я. Аз говоря като кестен, софиянец, аз си бургазия. Много хубав въпрос. Зададох ви въпрос, къде е добротата? Защо няма млади господини? Обяснете ни. Ето, аз съм дошли тук да... Много хубав въпрос, благодаря. Много хубав въпрос. Но истинския въпрос е. Така че, когато говорим за доброта, тази любяща доброта, има три нива. Основно са 3 нива. Първото ниво на доброта, това, което наричаме външно ниво. Външна доброта. Има и по-вътрешно ниво, има и още по-вътрешно ниво. Така че имаме тези 3 нива. Външното ниво на любяща доброта. Обичам да репликирам, защото аз съм такъв човек. Това ми пречи, нали? Външното ниво на... Просто искам да слушам, извинявам. Слушайте. Външното ниво на любяща доброта е свързано с нашето тяло най-вече и нашата реч. Начинът, по който се държим с другите. Начинът, по който ги
уважаваме, начина по който се грижим за тях, когато имат нужда, начина по който се държим с тях. Правилно. Така че всъщност, когато имаме събития, ние винаги започваме с отдаване на уважение първо към мястото и към всички присъстващи. Така че първо искам да отдам в началото на събитието, искам да отдам уважение към всички присъстващи, към вашето физическо присъствие, което е тук, което може да видим, вашето физическо тяло, и към вашата духовна същност, енергийна същност, която не виждаме, но много по-важно от това физическо тяло. Защото вашата духовна същност е винаги там. Това физическо тяло идва и си отива. Идва и си отива. Нали така? Можем да го задържим вечно това тяло. И дори в този живот може да го задържим да не се променя. Не. Тялото постоянно се променя. И аз бих казал не, също не, да. Добре, съгласен. Тялото постоянно се променя. Но вашата истинска духовна същност никога не се променя. Така че искам да отдам първо уважение към вашето физическо присъствие и към вашата духовна същност, която е, както името на това студио, е Амитаба, безграничната светлина. Тази безгранична светлина никога не се променя. Амитаба също е едно от имената на тази ваша истинска същност, на вашата чиста духовна енергийна същност. Така че започваме с това отдаване на уважение, понеже всеки един от нас притежава тази същност, която е изключително скъпоценна и тя е еднаква за всички нас. Независимо дали сме високо в света или сме много ниско, независимо дали сме силни и красиви или в този момент сме болни и слаби, тази същност е винаги там. И в нашия път, нашето изследване, искаме да я открием. Това е нашата цел. Да я открием. Така че с това започваме всяко събитие за тази доброта, която е външна доброта. Външната доброта е свързана с нашето тяло. Ако вие сте способни да уважавате другия, независимо от неговото положение, от неговото състояние в момента, може да е много добър човек. Можете ли да уважавате добър човек? Всички могат, нали? Когато човек е добър и успешен, лесно да го уважаваме, нали? Но когато човек е не толкова успешен в момента, може би повечето хора не му обръщат много внимание, не го зачитат. Пак трябва да го харесваме и да го обичаме. Способни ли сме тогава да го уважаваме? Да. Това е важно. Всички хора уважават тези, които са добри. Но способни ли сме да уважаваме и тези, които не са толкова добри в момента? Там е разходничето. Това също е важно. Тогава всъщност... Извинявайте, господин. Не, много хубав въпрос, Това ни въвежда в добротата. Лесно да обичаш образования, грамотния, успелия. Обичай човека, който е закъсал, който по някакъв начин не е на място в обществото. И аз винаги съм ги обичал тези хора и съм с ръце и към тях. Лесно е да уважаваме тези, които се държат добре. Но тези, които не се държат добре, те също притежават тази духовна същност. Способни ли сме да ги уважаваме също? Не заради тяхното поведение в момента, а заради тяхната духовна същност. Ако сме способни да уважаваме тяхната духовна същност, тогава ние сме способни да я видим. Ако не уважаваме тяхната духовна същност, тогава ги приемаме само за това външно проявление. В момента не се държи добре. Не ми харесва. Не ми харесва как мирише, не ми харесва как говори, не ми харесва как се държи. Способни ли сме да уважаваме въпреки това тяхната духовна същност? По-трудно. Това наричаме практика. Нали сме съгласни? Затова имаме практика. Затова наричаме практика на любяща доброта. Ако беше лесно, нямаш нужда от практика. Нали? Както когато са добри хора. Лесно е да ги уважаваме, нали? Няма нужда от практика. Когато са членове на семейството, които обичаме, лесно да ги обичаме. Няма нужда от практика. Нали?
Но когато е някой, който е трудно да го уважаваме и да го обичаме, тогава е нужда от практика, тренировка. Защо? Защото тази доброта е на три нива. Външно, вътрешно и още по-вътрешно. Тази доброта, първият човек, който има полза от тази доброта и тази любов, е самият човек, който я има. Този, който я излъчва. Тоест, вие сте първият получател на ползата. Когато вие се държите добре с някой друг, когато може да го уважавате, зачитате и да имате любов към него, вие се държите добре с този човек. Но първият, който получава полза, сте вие самите. Защото това е тази енергия, която вие излъчвате. Така че, когато вие излъчвате парфюм, първият човек, който се наслаждава на този парфюм, сте вие самите. Така ли? Когато имате хубав парфюм, вие сте винаги в този парфюм. Този, който минава покрай вас, само помирисва парфюма и казва: колко приятно. Но той само помирисва и отминава. Но този, който е първият, който получава парфюма, сте вие самите. Така че тази енергия всъщност е енергия на любящата доброта. Когато ние сме способни да уважаваме другите и дадем тази енергия, това е вече вътрешна доброта. Вътре в нас самите. Първият аспект е външния. Как се държим с другите. Вторият аспект е вътрешния. Сега, нека да направим сега едно упражнение. Сетете се за някой човек, който много обичате. Ваш любим. Обичам много. Без да казваме сега. Сега практика с мълчание. Просто за минута сетете се за човек, който много обичате. Първо трябва да се отпуснем. Добре, значи първо трябва да се отпуснем. Отпуснете се. Първото нещо, което трябва да научим в медитацията, може да е много начинаеща медитация, много напреднала медитация, първото нещо, което трябва да научим, е да се отпускаме. Отпуснете тялото си и отпуснете ума си. Просто отпуснете естествено. И сега се сетете за някой човек, който ваш любим човек, който обичате. И вижте, че е щастлив. Вижте, че всичко е наред с тях. И как ви кара това да се чувствате? Добре, дишайте сега. Връщаме се тук. Яна, как те кара това да се чувстваш? Всъщност не можах да го усетя, защото можах да го видя щастлив. Просто. Не можах аз да го постигна. В такъв случай, може би си изпитала състрадание към този любим човек. Понеже ако не си го видяла щастлив, допускам, че той в момента има някакво предизвикателство. Тоест ти си изпитала състрадание към него. Състраданието също е аспект на тази любяща доброта. Имаме 4 аспекта. Първият аспект, това, което наричаме любящата доброта. Искаме другите да са щастливи и да имат причините за щастие. Вторият аспект е това състрадание. Искаме другите да са свободни от страдание и от причините за страдание. Когато те имат някакво страдание, ние вътрешно също може да усетим. Тогава е желание да направим нещо за това. Третият аспект е нашата съпричастна радост. Ние сме щастливи, когато те имат щастие. Когато те имат щастие, ние сме щастливи. Това е съпричастна радост. И четвъртият аспект е равенство. Тоест може да приложим това към всички. Защото всички хора искат да са щастливи. Никой не иска да страда. Но поради различни причини и условия, понякога те преминават през различни трудности.
Когато имаме тези 4 неща, вътрешно в нас ние със сигурност имаме желание да помогнем на другите. Така ли? На нашите близки и любими. Със сигурност искаме да се щастливи, нали? Всички имаме ги говори, да. Така че това все още вътре в нас е пасивно. Имаме това желание, но понякога не знаем какво да направим с тях, нали? Имаме това желание, но в момента и ние срещаме това предизвикателство. Не знаем какво да направим с тях. Но все още е пасивно. Поне имаме това желание. Сега следващата стъпка е активно. Как може да им помогнем? Тук вече трябва да се научим как да им помогнем. Понякога нашите близки имат проблем с здравето. Не казваме проблем, казваме предизвикателство. Първо ще започна с добрата новина. Добрата новина е, че нашата чиста духовна природа е винаги в щастие. Добрата новина, нашата чиста духовна природа има 4 аспекта, които са винаги там. Първият аспект е вечност. Вечност означава, че никой не умира, никой не се променя. На повърхността може да страдате, вашата чиста духовна същност не страда. Това е добрата новина. Сега след малко ще видим защо се случва това на повърхността. Защо на повърхността се получава страдание, ако всъщност нашата духовна същност не страда. Но това е първият. Започвам първо с добрата новина. Давай добрите новини. Това е добре. Основата е поставена. Смени се. Понеже името на това студио е Амитаба, Амитаба има 4 добри новини. Първата добра новина е вечност. Това тяло може да се ражда и да умира, вашата духовна същност никога не се ражда, никога не умира. Тя е вечна. Втората добра новина е, че има щастие, има блаженство. Когато се върнем в нашия духовен източник, винаги има щастие. Третата добра новина е, че това е вашата истинска същност. Няма нужда да правите нищо. Тя е там. Само трябва да я откриете, да я разпознаете. Това е добрата новина. Също е добра новина. Винаги е там. Това е вашата истинска същност. И четвърта добра новина е, че има чистота. Всичко е чисто. Всичко, което се прояви там, каквото и да се прояви, е чисто. Може да изглежда много негативно първоначално, но чисто. Тези 4 новини. Така започваме от добрите новини. Сега, защо се проявява нещо негативно на повърхността? Защото всичко се проявява поради причини и условия. Всичко се проявява поради причини и условия. Как се появява вашето тяло? Как се ражда вашето тяло? Коя е първата клетка на вашето тяло? Майчината яйцеклетка и клетката от бащата се сливат, нали? И се получава вашата първа клетка. Ако няма необходимите условия, ако едната клетка не е там, ако има само майка, но няма баща, няма да има бебе, нали? Ако има само баща, няма майка, пак няма да има бебе, нали? Условията трябва да се съберат. Когато се съберат условията, нещо се проявява. Ако няма условия, нищо няма да се прояви. Нали? Същото и с нашето здраве. Ако има подходящи условия за здраве, тогава това тяло се проявява здраве. Ако има условия за болест, тогава това тяло се проявява като болест. Ние трябва да отдаваме уважение към всеки, независимо от тяхното поведение. Защото това е нашата собствена енергия. А ако не уважаваме другите, тогава вътрешно в нас имаме много негативна енергия. Първо да почва от нашите отношения. Първо ще прояви в нашите отношения. Няма да имаме добри отношения, ако не сме способни да уважаваме другите. Може да имаме добри отношения, ако не уважаваме другите. Първо там ще се прояви. След това се проявява в нашето тяло. Тази негативна енергия почва да се проявява в нашето тяло като болест. Първоначално в фините енергийни тела, но след това минава и към физическото тяло и се проявява като болест. И обикновено тази енергия се натрупва в някакъв период на време, дълъг период на време.
Но ако ние се държим негативно, това е нашата собствена негативна енергия. Нали? Ние сме първите, които получаваме резултата от това. Както и ако се държим положително, ние сме първите, които получаваме резултата от това. Затова ние уважаваме всеки, а те решават как да се държат. На повърхността всичко се проявява поради причини и условия. Ако имаме необходимите причини и условия, нещо се проявява. А ако няма причини и условия, нищо не се проявява. И втората истина, която може да наблюдаваме, хубавото е, че това не са неща, които е нужно да вярваме. Не защото някой казва, защото това го има в някое учение или някой учител го е казал и ние трябва да вярваме. Това е истина, която може да проверим. Затова ви питам, вашето тяло променя ли се? Променя се. Болестта променя ли се? Променя се. Всичко, което идва, рано или късно си отива. Нали? Хубавите неща идват и си отиват. Лошите неща също идват и си отиват. Така е, нали? Може ли има нещо, което да остане винаги там? Дори планетата Земя се променя, дори Вселената се променя. Нали? От големия взрив до сега постоянно е в промяна. Така че тази промяна е постоянна. Промяната е постоянна. Но тази промяна се случва на повърхността. Тази промяна е като вълничките на океана или морето. Ние сме в Бургас, морски град, вълничките на морето. Отгоре вълните постоянно танцуват, нали? Постоянно се променят, постоянно нещо се случва на повърхността. Но отдолу водата е неподвижна и непроменена. Така че вашия ум, вашата същност е винаги там и не се променя като дълбините на океана. Но отгоре на повърхността промяната се случва постоянно. Вълничките. Ако видим една вълна, тя се надига и изчезва. Надига и изчезва, нали? Всички наши преживявания са така. Вашата духовна същност е винаги там. Така че това е първата добра новина. И това наричаме океански печат. Океански печат, защото ние трябва да видим този океан, който не се променя. А отгоре всичко е като отражение. Идва и се отива, идва и се отива, идва и се отива. Ако видим тази промяна, ние сме свободни от тези... Свободни сме от това страдание. Да кажем. Свободни сме от това постоянно хващане и страдание в преживяване на повърхностното. Така че, когато нашите близки имат някакво предизвикателство, първо трябва да знаем, че това е временно. И после трябва да видим кои са причините и условията, за да се разреши тяхното предизвикателство. Така че това са добрите новини. Това са добрите новини. Сега трябва да видим кои са причините и условията и какво може да направим. Имате ли някакви въпроси от тук? В тази част? Аз мисля, че тялото се ограничава. По-силно, че ни да чува. Мисля, че тялото ни ограничава. Тялото е това, което е са вълничките. Нашата духовна същност. И всъщност заради това тяло имаме вълнички. Страданията и радостта. Но няма тяло да се връща към нашата духовна същност. Да, всъщност тялото е нещо, което се променя, нали така? Да. Точно. Така че то също е като вълнички. Тялото е отгоре на повърхността. Нещо, което идва и се отива. Идва и се отива. И се променя постоянно. И се повлиява от причини и условия. Повлиява се от храната, която ядем, въздуха, който дишаме, напитките, които приемаме. Повлиява се от всичко това. Тоест причини и условия му влияят на тялото. То идва и се отива. Променя се. Идва и се отива. Така че да, тялото е също вълничките. Всъщност има 5 неща, които са вълничките на повърхността. Понеже тази вечер всъщност
освен за любяща доброта, самата медитация и практика, ще си говорим за приложението на любяща доброта в нашето ежедневие. И в нашето ежедневие тази любяща доброта се проявява в това, което наричаме 8 енергийни центъра. И тези 8 енергийни центъра са проявление или отражение на нашата собствена енергия. Така че кои са тези 8 енергийни центъра? Имаме 4 центъра, които са свързани с нас самите. И 4 центъра, които са свързани с нашата околна среда. Нашите външни преживявания. Първия енергиен център, понеже говорихме за 5 неща, които се променят горе като вълнички. Така че тези 5 неща са свързани с нас самите. Сега ще ви ги споделям. Това, което са ни учили нас в Бали и Малайзия. Тези 5 неща са свързани с нашето тяло и нашия ум. Тоест те са свързани с това, което е тук. Освен тях има външния свят, който също се променя. Тези 5 неща са тялото. Първото е тялото. Тялото постоянно се променя. Никога не остава едно и също. Тялото се променя. След това са нашите чувства. Чувствата идват и се отиват. Понякога сме много щастливи, понякога сме много нещастни. Понякога сме успешни, понякога не сме успешни. Тоест чувствата са свързани с тялото, а не с нашата енергия. Чувствата са свързани вече с нашето съзнание. Повече са свързани с нашето съзнание. Но са свързани и с физическото тяло. Понеже когато имаме контакт в физическото тяло, може да имаме някакво усещане, някакво чувство. За да имаме чувство, трябва да се случи нещо. Нали? Трябва да преживеем нещо. Нещо трябва да провокира. Това наричаме контакт. Когато нашите 5 сетива и мислите влязат в контакт, тогава в нас възниква чувство. Ако видим нещо приятно, колко приятно това чувство. Ако видим нещо много неприятно, вътрешно, това не ни харесва. Нали? Също ако чуем, ако някой ни каже нещо много хубаво, примерно вашия съпруг. Скъпа, колко добре изглеждаш днес. Колко вкусно се изготви в накара. И ние сме много щастливи. Или обратното, ако ни обидят по някакъв начин, ние вече, нали, емоцията е там. Не ни харесва така. Не ни харесва. Да, има контакт, възниква емоция. Но тази емоция е също нещо, което е горе върху вълничките и се променя постоянно. Няма нужда да ги хващаме тези емоции. Самата емоция не е проблем. В момента, в който я хванем, ние сме вече роби на тази емоция. Ние сме в капана на емоцията. Емоцията идва и се отива. Идва и се отива. Но ние я хващаме и сме в нейния капан. Третото нещо са нашите възприятия. Начинът, по който възприемаме света. Нашите концепции, възприятия. Всичко това се променя също. Е постоянно в промяна. Днес мислим по един начин. Утре може да променяме начина да се намислим. В някаква определена област, някоя наша концепция. Научаваме нещо ново и променяме начина си, по който гледаме на тази ситуация. Нали? Да, то беше очевидно как ние сме тук в Липсотина. Това са възприятия. Начин на виждане на света. Как виждат света? И как сме и ние обаче, защото това беше също. Това беше предизвикателство. За някой със сигурност не случайно. Как ми приема този подобен настроение. Да. Нашите възприятия също идват и си отиват. Нашата традиция, нашата култура, нашата система от вярвания. Всичко това е в нашия ум. И той идва и си отива. Понякога може да е много продължително, може би цял живот имаме една и съща концепция. От малки нашите родители са ни научили нещо и цял живот ние сме в тази концепция. Но дори това може да се промени, ако научим нещо ново.
Четвъртото нещо, което идва и си отива, са нашите ментални формации. Наричаме ментални формации. Това е свързано с нашите спомени, нашата памет и конструкциите, които ума изгражда около тези спомени. Нали? Това също идва и си отива. И петото нещо е нашето съзнание. Нашето съзнание е това, което възниква, когато знаем нещо. То също идва и си отива. Ако има обект, който да познаваме, съзнанието е там. Ако няма обект, съзнанието не възниква. Така че то също идва и си отива. Но това е по-дълбоко. Няма да навлизаме сега толкова много. Накратко, тези 5 неща изграждат това, което наричаме аз. Нали, обикновено приемаме, че аз съм тяло и съзнание. Тялото и съзнанието. Ако тялото няма съзнание, какво се случва с тялото? Тялото е просто мъртво, нали? Тялото е като мъртво. Ако няма съзнание в тялото, тогава тялото е мъртво. Ако има само съзнание, но няма тяло, няма проявление. Тогава е като без форма. Нали? Но в момента, в който имаме тяло и съзнание, ние приемаме, че това съм аз. Нали? Обикновено смятаме, че аз съм това тяло и съзнание, нали? Имат само тялото, но добре. Така ли? Ще изненадаш някой, но ние тук, да. Вече знаем, че имаме няколко, не само тяло. И други работи. Да, подсъзнанието дори да не навлизаме много надълбоко, само мислите да кажем. Нали, имат някой, който движи това тяло, някой, който мисли. Нали? Обикновено приемаме, че е така. Имаме тялото и съзнанието. Но това всъщност, тези 5 неща са на повърхността на океана. Идват и се отиват. Идват и се отиват. Сега ще ви кажа нещо, което... Как изборим това? Тяло, съзнание, възприятие към света? Да, менталните формации и съзнанието. Чувствата. Тялото, чувствата. Сега ще ви кажа нещо, което може да ви стори странно първоначално, но все пак трябва да ви го кажа. Тези 5 неща не сте вие. И те не са ваши. Тези 5 неща, вашето тяло, вашите мисли, вашите чувства, вашето съзнание, това не сте вие и тези неща не са ваши. Може би сега си казвате, може би аз трябва вече да се тръгна от тук. Не чакам просто обяснение. Ами те се променят. Те идват и си отиват. И утре си друго тяло, други мисли, други емоции. Разбрали вече? Ето затова казвам, не е твое. Да, не е твое. Ти си вечното. Това е непроменящо се на дъното. Вечното, непроменящо се. Това е само вашето проявление на повърхността. Но то не е ваше, защото не може да го задържите дори да искате. Ако можехте, сигурен съм, че всички щяхте да искате да сте на 16 или на 18 години. И може малко повече. Нали? Глупавички, 16-18 Но нямаше да искате да го променяте, нали? В тази възраст, която си изберете, окей? Сигурен съм, че нямаше да искате да го променяте, нали? Много интересно, след като това нещо не е мое, защо има хора да си мислят, че притежават и другите. Това са менталните формации, които са неправилна основа. Защото сме такива хора. Защото да се запознати с... Не познават себе си. Това е интересен въпрос, това е свързано с нашите отношения вече в света. Но повечето хора си мислят, че те са това тяло и това съзнание.
Защото тези места не са ваши. Не може да ги задържите. Знаете ли коя е вашата следваща мисъл? Знаете ли коя е следващата мисъл, която ще дойде да се знае? Не знам точно коя, обаче са много. Временно. Думата временно. През деня колко мисли имаме? Твърде много. Можем ли да задържим дори една мисъл? За кратко. За кратко, да. Може ли да задържим като обект, да я имаме? Не сме се научили да математизираме още Реално. Добре, всъщност тези 5 неща, те постоянно идват и се отиват, Постоянно се променят. Нашата цел е да видим това, което не се променя, непроменливото. Това е нашата истинска същност. 4 неща. Вечност, щастие, истинска същност, чистота. Искаме да видим тази непроменлива същност. Това е за вас. Това, което се проявява като моето тяло и моето съзнание. Нали? Но освен това, ние имаме нашата околна среда, имаме нашите близки, нашите отношения, които също не притежаваме. Нали, разбрахме сега. Някои хора си мислят, но също не ги притежаваме. Имаме нашите дейности в света, имаме нашето изобилие в света. Но всъщност това са 4-те външни енергийни центъра. Когато говорим за 8-те центъра, първият център е нашия духовен енергиен център. Духовният енергиен център може да е вашата чиста същност, вашата чисто духовна същност, ако я разпознавате в нейната чистота, или ако е замърсена, може да има някаква замърсена енергия там. Но този духовен център е винаги там. След духовния център е вашия ментален център. Менталният център са вашите мисли, концепции и всичко това. После е вашия емоционален енергиен център. Вашите емоции. Когато казваме емоции, няма преди, че емоциите са нещо лошо. Емоциите могат да са много положителни и конструктивни. Може да е любяща доброта, може да е състрадание, може да е съпричастна радост, може да е равенство. Така че, нашите мисли също. Нашите мисли може да са негативни, може да са много положителни и конструктивни. Мисли на един успешен човек, с визия, мисия, цел, който иска да направи нещо положително за обществото, за града си, за семейството си, за страната си. Нали? Това е положителен и конструктивен човек. Всичко, което върши, е някакъв принос. Понеже ума му е така. Това е нещо, което не може да видим. Може да видим нещо външно, нещо вътрешно. Външното може да го видим. Външното е поведението. Тялото, думите, позата, нали? Действията. Но вътрешно, каква форма имат мислите? Можем ли да прочетем мислите на Весела? Няма. Има хора, които могат. Но обикновените хора, повечето хора не могат. Нали? Понеже това е нещо вътрешно. Те не виждат нейните мисли. Нейните мисли може да се изпълнят с любов. Положително и конструктивно. Но хората не го виждат. Те могат да видят само нейното проявление, нейното тяло. Нали? Затова е важно и нашето поведение е много важно. Понеже това, което хората виждат. Ако искаме да им помогнем, нашето поведение е важно. Така че менталният център, след това е емоционалният център. Емоциите също не е нещо, което може да видим директно. Но индиректно може да ги видим. Може да ги наблюдаваме. Чрез езика на тялото, действията, темперамента, от ситуацията. Но не може да ги видим директно обикновено. Може да ги видим като цвят или като форма. Но вътрешно съм сигурен, че усещате вашите емоции. Сигурен съм, че през деня имате различни видове емоции. Освен ако медитацията ви не е много добра. И тогава сте винаги в едно много спокойно състояние. Много наричаме светлина, мир, любов. Вашия емоционален център, след това стигаме до вашия физически център. Физическият център е
вашето тяло, вашето физическо тяло. Това е вече нещо, което може да видим. И това е нещо, което повечето хора, когато кажат, когато смятат, че са болни, те обикновено говорят за физическото тяло. Физическото им тяло има някакво предизвикателство. И те казват, че са болни. Но всъщност, преди да стигнем до физическото тяло, в енергийните тела болестта вече е там. Само че не го наричаме болест, понеже това е просто енергия. Тази енергия идва и се отива. Идва и се отива. Понякога наричаме дисбаланс. Тялото не е балансирано. Енергията не е балансирана. Но това е в енергията. Всъщност в енергията състоянието вече е там. Много преди да стигне до физическото тяло. Но повече хора не обръщат внимание на толкова на мислите, на емоциите, на енергията си. Нали? Но когато стигне до физическото тяло, те вече знаят, болен съм. Трябва да отида на лекаря да направя нещо. Така че тези 4 енергийни центъра са пак за вас самите. Това, което става. Следващите 4 енергийни центъра са външните. Това е свързано с вашата околна среда. Мястото, където работите, мястото, където живеете, мястото, където почивате. Това е вашата околна среда. Ако вашата околна среда е добра, положителна, конструктивна, с положителна енергия, това е нещо, което ви подкрепя. Ако вашата околна среда е с негативна енергия, тогава това е нещо, което ви изтощава. Дори може да ви разболее. Сигурен съм, че някои места се чувствате много приятно, когато сте там. Например, йога студио, там. Точно това. И със сигурност има места, където като отидете се чувствате напрегнати. Нещо не ви е комфортно. Нали? Примерно. Къде? На работа, примерно. Аз в мола, като ученик. В мола много... Там, там няма да. Или, когато сме в природата, планина или на море, нали, пак се чувстваме много презаредени. Така че това е вашата околна среда. След това са вашите отношения, взаимоотношения. Какви са вашите отношения с вашите близки, хората, с които контактувате? Какви са вашите взаимоотношения? Това е вашия енергиен център на отношенията. Ако имате енергия на добри взаимоотношения, тогава може да имате взаимоотношения с другите. И тази енергия, всъщност, две неща са основни. Вашето уважение, проявявате уважение към другите. Вашето любов. И тази любов всъщност е на много нива, много етапи. Така. Вашите отношения, вашите дейности, вашето изобилие. Добре, нека да направим медитация сега, една минута. Не медитация, просто се отпуснем за една минута. Застанете в подобна поза. Просто отпуснете.
дишваме надълбоко и два пъти. И се връщаме. Тук. Как се чувства вашето тяло, когато се отпуснете? Блажен. Блажен. Блажено. Добре. Как усещаш блаженство? Като начин на времето. Добре. Усещаш ли тялото по-отпочинало, по-заредено? Да. Сякаш се пренареждат клетките по правилен начин. Добре, а другите как се чувстват, както се отпуснете? Аз спокойно се чувствам. Нищо не ме притеснява. Изготвям всякакви мисли. Добре, после как се чувства тялото? По-леко. По-леко. Вера или вяра? Вяра. А при теб как се чувства? Успяваш ли да се отпуснеш? Малко по-трудно. Малко по-трудно. Да. Добре. Какво смяташ, че ти пречи да се отпуснеш? Емоцията Емоции. и мислите. Емоции. Всъщност, когато не може да се отпуснем, има две основни причини. Едната от тялото, другата от съзнанието. Когато тялото има някакъв физическо предизвикателство, тогава ни е по-трудно да се отпуснем. Понякога тялото е изтощено. Нормално. Може да сме имали много дейности или просто сме нещо на болни, настинали, каквото и да е. Тялото понякога има предизвикателство. Тогава е трудно да се отпусне. Другия източник е съзнанието. Тоест нещо от съзнанието не ни позволява да се отпусне. И всъщност това наричаме блокажи. В енергийната терапия това наричаме различни блокажи. Нашата енергия, независимо дали е енергията на менталното тяло, емоционалното, център, менталният център, емоционалния или физическия, независимо коя енергия, има някакъв блокаж, когато не можем да се отпуснем. Защото това отпуснато състояние е нашето естествено състояние. Ние естествено трябва да сме в това състояние. Но когато не можем, тогава е хубаво да практикуваме медитация, за да премахнем някои от тези блокажи. Затова, всъщност, след малко ще направим практиката на любящата доброта, която е около половин час е практиката и ще можем да практикуваме. Когато практикуваме тази любяща доброта, първата ни цел е да се научим да се отпускаме. Тоест, трябва да може да оставим всичко друго на страна. За момент. Както ти казваш, мисли и емоции. Просто да оставим всичко това на страна. Втората част е свързана с нашето дишане. Дишането трябва да е отпуснато и естествено. Но подробности за медитацията ще обясним след малко по-подробно как се прави медитацията. Просто когато правим тази медитация, ние използваме за самолечение. Също. Освен всичко останало, я използваме и за самолечение. Просто накратко бих искал да споделя с вас принципа, как се случва това, за да може след това да преминем към медитацията. Затова споделих за 8-те енергийни центъра, понеже в енергийната терапия ние използваме този термин вибрация. Говорим за вибрация. И всъщност квантовата физика и други клонове на физиката, те ни разкриват значението на тази вибрация. Ако сме запознати с квантова физика, знаем, че всичко е изградено от атоми. Атомите са изградени от субатомни частици. Все по-малки частици. Всички тези частици са енергия, която трепти, вибрира с определена частота. Квантовите физици в техните
ускорители разбиват атоми, субатомни частици и в крайна сметка откриват, установяват, че тези атоми понякога са като материя, понякога са просто енергия, вибрация. И всъщност между тези атоми има огромни празни пространства. Това тяло, което приемаме за солидно и фиксирано, всъщност е просто между всеки атом има как да се изразя? Ако атома е една единица, има 100 пъти повече празно пространство между два атома. Или много повече. Мога да ви кажа точните цифри, може да видите на квантовите физици. Но повече от 99,9% от това тяло е просто празно пространство. Защото между атомите има огромни тези празни пространства. Но ние го приемаме за много солидно. Нали? Понеже виждаме, може да контактуваме с това тяло, но науката вече не казва, че това тяло е просто енергия, която е приела в момента определена форма. Енергия и празно пространство. Така че в това празно пространство и енергия нашето съзнание взаимодейства. Съзнанието ни взаимодейства. Както всеки атом в Вселената има собствена вибрация, всичко вибрира. Поне всеки атом вибрира. Всеки атом вибрира. Тази чаша, килимчето, подът, всичко това вибрира. Нашето съзнание също вибрира. Нашето съзнание също е вибрация. И нашето съзнание може да взаимодейства с различни видове вибрация. Ето сега, по време на медитацията, ние ще... може би няма да стане от първия път, но с практиката на медитация, ние се учим как да използваме съзнанието, за да променяме вибрацията на тялото. Това означава ли, че съзнанието може да повлияе върху нашата форма? Със сигурност съзнанието може да повлияе върху нашата форма. Със сигурност. На първо място е това здравето. Първо говорим за здравето. Сега не говорим за промяна на формата на тялото, това е друга практика, не е любяща за това. Но със сигурност повлиява на тялото, на формата. За малко ще имаме почивка преди медитацията, само още може няколко минути. Така че, първата ни работа е да се научим да се отпускаме. Втората цел на медитацията е да се свързваме с определена вибрация. Още 2-3 минути и сме в почивка. Извинявам се, да. Искам да слушам просто за това се върна. Извинете. Чрез съзнанието ние искаме да се свържем с източник на много положителна енергия. И първо започваме с тази любяща доброта. Има много видове положителна енергия. Но любяща доброта е много нежна и безопасна практика. Може да е за много начинаещи, може да е за много напреднали. Понеже е нежна и безопасна практика, ние се свързваме с тази любяща доброта и изпълваме тялото с тази енергия. Така ще се научим как да изпращаме тази енергия по тялото и ще видим промяната в нашето тяло. Така че накратко това е медитацията. Така ще направим след малко. Любяща доброта. И по същия начин тази вибрация в 8-те енергийни центъра, от най-високия, от духовното тяло, тази вибрация минава към менталното тяло. Когато умът ви е изпълнен с любяща доброта. Мисли насочени към другите, не егоцентрични, не какво искам аз в момента, а какво имат нужда от другите. Когато умът ви е изпълнен с такива мисли, емоциите ви се изпълнят с любяща доброта. Тогава ви ще бъдете много допуснати. И ще имате добри отношения. Но първо говорим сега за менталния и емоционалния център. Вашите мисли ще бъдат положителни и конструктивни. Ако умът е положителен и конструктивен, как се чувствате? Умът е много свеж. Нали? Няма ги тези притеснения, тъга и така нататък. Тоест негативни мисли. Тъга да е повече като чувство. Но негативни мисли, притеснения, твърде много диалог вътре. Вашите емоции ще са изпълнени с положителни и конструктивни емоции. Нали? Светлина, мир, щастие, любов. Нали? Това са емоции. Оттам вашето физическо тяло. Само един пример ви давам за физическото тяло. Хора, които са в много стрес и напрежение. Много се ядосват, много се избухли, имат много стрес.
от коя група рискова група са? Инфаркт и инсулт, нали? Сърдечно съд, това са най-рисковите хора, нали, пациенти. Защото техните емоции, тяхната вибрация създава стрес за тялото, хормоните, всичко това се променя, биохимията, биофизиката на тялото и преминава в болест. Нашето съзнание е свързано с тялото. Чрез първите 4 енергийни центъра. От духовния към менталния, емоционалния и към тялото. След това тази любяща доброта преминава в другите 4 центъра, в вашата околна среда. След това ще се научим как да излъчваме тази любяща доброта към околната среда, към място и към други в място. После са нашите отношения. Тази любяща доброта изпълва нашите отношения. Колко положителни ще бъдат отношенията ни, ако имаме загриженост и любов към другите, щедрост, морал, търпимост, нали? Колко положителни ще бъдат отношенията? Следващия център са нашите дейности. Колко положителни дейности ще имаме, ако имаме винаги правилната визия, мисия, цел. Искаме да направим винаги нещо добро за другите. На нашето работно място искаме да направим колегите си щастливи. Искаме да допринесем за фирмата. Фирмата, в която работим. Искаме да дадем нещо повече от това, което получаваме. Винаги искаме да дадем нещо повече от това, което получаваме. Нали? И тогава, нали, знаете, каквото посадиш, това ще поженеш. Ако винаги посаждаме нещо положително, конструктивно, това почва да се връща към нас. Нали? Където и да се намираме, искаме да направим нещо положително, конструктивно за мястото, за хората там, нашата щедрост, нашия морал. И след това нашето изобилие. Оттам е цялото изобилие. Имаме изобилие от здраве. Понеже здравето е свързано с жизнена енергия. Тази любяща доброта е жизнена енергия. А ако тялото не може да се отпусне, това означава понякога, че жизнената енергия е повлияна. Тогава трябва да повишим нашата жизнена енергия. Любяща доброта е жизнена енергия. Изпълва тялото ви с живота. Или прана, или чи, нали? Различните езици по различен начин. Първо изобилие от здраве, после изобилие от добри отношения в семейството, в работата. Нали? Понеже Светла каза, че на работа понякога не е много приятно, но там съм сигурен, че прекарваш поне 8 часа на ден. Нали? Това е половината ден. 8 часа спим, 8 часа на работа и 8 часа вкъщи. Нещо друго. Така че много е важно как да направим така, че ние да ходим където и да отиваме, да сме с щастие, с нещо положително, да допринесем, защото няма нужда да имаме това вътрешно напрежение, нали? Не е нужно, но толкова трудно за да пуснем вътрешното напрежение. Да, понеже това е малко извън темата, няма да навлизаме сега, но после може да се говорим за това. Как да подобрим енергията на мястото си, на работното място и отношенията си. Но, поне сега малко е странично от темата, съм малко, след това може да извинявам се малко. По-скоро мястото. Не е проблем толкова отношение, колкото място. Много странно, нали? Няма логика. Де хората създават атмосферата. Енергията на хората и на отношенията. И да, може би като общо аз, като към всеки един от повечето няма никакви проблеми, но като цяло явно кошера там. Аз просто мисля, че не желаеш да си там заради това. Това също. Като затвор, дори да нямам да различи. Просто не желаеш да си там. Дори да няма никога проблем, просто... Може би всяко място си има някаква определена енергия. Отделно хората, които са на това място, допринасят за това да се създават някакви вибрации. Това енергия, но може би по-късно ще има енергия с взаимодействие. Това е явно. Има нещо не го отработвам. Защото аз се разбирам с... Айде 100%, май да кажем 95% нямам проблем с хората. Даже някои са ми много приятни, много обичам общото с някои. Но място просто много честно. И после може да обсъдим някакви начини как да подобриш енергията на мястото, да се чувстваш по-добре там.
Има различни начини. Тази любяща работа навлиза в 8-те енергийни центъра, околната среда, нашето отношение, нашите дейности. Дейностите винаги са изпълнени с любяща работа. Това значи, винаги сме готови да дадем нещо. Винаги. Проактивно. Тогава имаме много от тази положителна енергия, щедрост, любяща работа. Нашите дейности са изпълнени с успех. И нашето изобилие. Имаме това изобилие. Изобилие от здраве, изобилие от отношения, финансово изобилие, различни изобилия. Нашия енергиен център на изобилие. Това също е важно в света. Това искаме да направим нещо. Така че, това искам да споделя. Да, извинявам се, не можа да ме чака до края, трябва да излезе туалетна. Но сега предлагам да направим почивка преди медитацията, който иска да бъде туалетна. Иначе се заложи супер съм кръвна. По време на почивката, ако някой има въпроси, понеже не пита дали имате някакви въпроси, докато някой хора до туалетна, ние можем да си говорим, после я ще трябва да отида. Стефи е право, просто това място бива творческата ми енергия, това е стената. Чувствам се като в капан, като в затвор, като хората няма проблем с тях. Също се появно. Просто не искаш да стане това. Трябва да промениш гледната точка на нещата, как да възприемаш. Може би. Не, просто искам да творя, там не мога. Стегата. Какво може да се твориш там? В смисъл, може би има нещо, което може да твориш. Да, супер се, да. Аз имам един въпрос. Във връзка с енергийното лечение. Да разкажеш малко повече по какъв начин става самото лечение. Аз не е ясно. Те да знаят някаква информация да имат. Как се прави, лично ли, може ли дистанционното разстояние да се прави. Такива неща малко повече за енергийното лечение, защото аз някои неща медицината на бъдещето и понеже всеки има такъв потенциал, трябва да се развива и трябва да се осъзнава тази сила във всеки един от нас. Да, знаеш, това, което каза, наистина това е сила във всеки един от нас. Така че в нашата енергийна терапия основната ни цел е това, което наричаме терапия, да бъде активно от страна на, как да начнем, клиента. Понеже той бъде като клиент. Човека, който има предизвикателство, да се превърне в лечител на себе си. Това е нашата основна цел. Защото иначе, ако приложим само външно лечение, външната терапия е нещо важно като подкрепа, първоначално. Но всъщност ние нямаме нужда от външна терапия, защото ние сами можем да се лекуваме. И това е най-добрият вариант. Защото ако прилагаме само външна терапия, след 1 година, 2 години, може да дойде пак същия проблем. Нали? И ние пак трябва да разчитаме на външна терапия. Така че в енергийната терапия, понеже въпросът беше по-така практически насочен, така ще споделя някои неща и които са практически. Но основният принцип аз вече ви го споделих от 8-те енергийни центъра. Свързваме с положителна енергия. Нужно е да имаме тази жизнена енергия. Когато тялото има жизнена енергия, то не е болно. Това е свързано с нашите чакри, с нашата аура и накратко нашата енергия. 8-те енергийни центъри. Първите 4. Това говорим за здраве, но пред първите 4. Но всъщност другите 4 пак са свързани с здраве. Здравето на околната среда, трябва да се грижим добре за околната среда, отношения и така нататък. Но обикновено хората питат за първите 4 енергийни центъри. На своите. Тялото, мислите, емоциите. Така че този е принципът. Трябва да започваме от енергийните тела. В енергийната терапия започваме от енергийните тела. Това е работа с съзнанието. Съзнанието и енергията са свързани. Чрез съзнанието ние можем да работим с енергията. И
Когато има някакъв блокаж в тялото, ние трябва да разтворим този блокаж, за да може тялото да се върне в естественото състояние. Естествено състояние на релакс, спокойствие, здраве. Това е естествено състояние. Когато сме извън това, значи има някакъв дисбаланс или някакъв блокаж. Или, това е първия вариант, който наричаме блокаж. Но също има и друг вариант, който може да гледаме на тази ситуация. Може да гледаме на всяко такова състояние, като на предизвикателство. Предизвикателство. Нещо, което всъщност е скрита благословия. Защото ни прави по-силно. В крайна сметка ни прави по-силно. Тялото може да е болно, но ума никога не трябва да е болен. Тялото може да е много слабо, но ума никога не трябва да е слабо. Така че когато дойде някаква физическа болест, не е задължително да казваме, че това е нещо лошо. Ако кажем, че е лошо, тогава ума е много слаб. Как смяташ? Ако кажем, че нещо е лошо, какво е чувството? Негативно, като някаква безизходица. Като някаква безизходица. Като някакъв проблем. Аз смятам, че някога болестите точно за да се замислим, да спрем понякога. Просто да спрем и да се обърнем към себе си. Да, може да е някакво съобщение, може да е някакъв урок. Нали? И ако ние го възприемем по този начин, това е нещо, което ни прави по-мъдри и по-силни. Постепенно, постепенно. Ако ние го приемем като някакъв проблем, повечето хора го приемат като проблем. Повечето хора, когато са болни, приемат това е проблем. Защо се случва на мен? Защо се случва това нещо? Нали? Защо трябва да страдам? Когато те го приемат като проблем, нещо фиксирано, много е трудно да разрешат в този момент. В този момент ума е много слаб. Умът изпълнен с негативни мисли, енергията е много слаба в този момент. Нали? Защо е толкова трудно? Защо на мен? Защо точно на мен? Аз съм толкова добър човек. Защото на мен идва точно това. И това ума е слаб и тялото почва да е още по-слабо. Нали? Така че един вариант е да гледаме, че това е просто блокаж, който трябва да отстраним този блокаж, за да може енергията пак да тече по тялото. Другия начин е да го възприемем като предизвикателство, урок, нещо, което ни прави по-силно. Тогава дори тялото да е много слабо, много болно, ума е силен. Когато ума е силен, тялото е въпрос на време само да последва ума. Така че накратко това е за болестите. Да, терапията може да е дистанционна, може да е физически, може да е дистанционна, понеже когато работим с енергия, енергията не е ограничена в времето и пространството. Нали, може би, не знам доколко ясно става, но накратко да, може да е физически, може да е дистанционна терапия. Принципът е да върнем тялото в баланс, в естествената му хармония, в естественото му състояние на здраве, щастие, положително, конструктивно състояние, без такива негативни мисли, притеснения, безизходица, нали? Някои мисли не може да намерим решение и се чувстваме толкова притиснати, нали? Това е илюзия. Това е светило. Но понеже ние се страхуваме в този момент и ние оставаме с тези мисли. Също няма нужда да оставаме с тези мисли. Има много начини да излекуваме тялото, да разрешим всеки проблем, независимо какъв е проблем. Просто, ако имаме тази нагласа на ума, тогава умът ще бъде по-силен. А вече конкретно, всеки е индивидуален. Всяко състояние е индивидуално. Има нещо, което е универсално, любяща доброта и вашата чиста духовна същност. Има нещо, което е индивидуално. Окей, може би един човек има един проблем, друг, така че е малко по-различно, за да върнем баланс. Един човек е тук, трябва да го върнем надясно. Другият човек е тук, трябва да го върнем наляво, нали? За да е баланс. Едното е универсално, другото е индивидуално. Винаги свързвам с енергия, премахване на блокажите, връщане в баланс.
И винаги трябва да помним 4 добри новини. Вечност, няма значение дали сте болни или здрави, вашата духовна същност е винаги там и е безгранична светлина, като името на това студио, блаженство. В момента, в който разпознаете, вие сте в блаженство. Понеже всяко нещо е предизвикателство, което ви прави по-силни. Никога не мислите, че нещо е проблем. В момента, в който мислите, че това е проблем, вие сте слаби. В момента, в който мислите, че това е предизвикателство, ума ви е силен. И това просто изисква тренировка, практика. Понеже ума ви има много навици. Ума има много навици. Повечето ни мисли са привични в навика. Така че дори да искаме да променим нещо, навика е много силен. Затова иска практика. Третата добра новина, това е вашата истинска същност. Дори да не правите нищо, тя е там. Но дали ще се възползвате от нейния пълен потенциал, това е разликата. Ако я разпознаете, се възползвате от нейния потенциал. Ако не я разпознаете, тогава вие сте като капчицата, която е отделна от океана. Ако я разпознаете, вие сте едно с океана. Нали? Разликата между океана и капчицата е такава. И четвъртата добра новина, всичко е чисто. Дори болестта е чиста. Защото тя идва поради причини и условия и когато причините и условията вече са различни, тя си отива. Ако има правилните причини и условия, тя си отива. Всичко е просто чисто и е, за да ни научи на нещо. Това е менталната нагласа на един здрав човек. Ами добре, всички починаха ли си? Минаха ли през туалетната? Да. Постоянно си почуваме тук. Нека въпрос, нека нещо. Има. В принцип да му зададем, ако нещо допълнително възниква като въпрос. Радвам се. Това не би е много плажно. Знаеш ли? Да, обаче аз си отговорих на въпроса. Може би съм там, за да се срещам с всички тези хора, които може повечето ги харесвам. И просто се стига. Иначе няма да ги срещам. Няма как да знаем каква е причината за някакви Да, като работи. осъзнаеш, че поведението на хората не е предизвикано спрямо от твоето поведение, а е нещата на личност. чисто техен личен казус и те се държат по определен начин. Там имаш избор да избери, т.е. дали да го приемаш по този начин и да се повлияеш по някакъв начин. Ако се повлияеш, че вреди на теб. Ако го приемаш, нещо, което не мога да промениш, приемаш. Няма и смисъл да промениш. Трябва да останеш сигурно неподвижен като океанския печат. В смисъл да не го нито приемаш, нито отхвърляш. Индиферентно. Така. Без реакция. Да. Не, то гледаме не е реакция. Това е така и край това. Да. Без да ти влияе по някакъв начин. Без да го определяш, без да се хващаш за мисли. И още по-малко. Преди като водата. Водата като е сложена в чаша, има една форма, като е сложена в чаша, има друга форма. Ти нали се умееш спрямо външните фактори, външните и вътрешните твои да заставаш в тази определена форма, се чувстваш прекрасно и сега. Тя става на лед, става на план, става на всичко. И си намери мястото на себе. Звучи много лесно. Ама се изкара да се. Точно така. Практика. Ежедневно. Практика. Ом цял ден. Да. Ом. Колко съм омкала в аптеката, го знаеш. С къде я забавите? Не, аз с бабите и дядовците много съм се забавляла в интерес на истината. Те са много, много готини. Да. По-скоро сега по-младите са предизвикателство. Някои несъбудени душички.
И всеки си върху него. Да. Лом и това е. И всичко мина. Всичко се разтваря. Ако спреш да се фокусираш върху това, че има проблем, спира да има проблем. Естествено. Фокусът в никакъв случай не трябва да е. Нали разбрахме, не е проблем, а е предизвикателство. Да. И веднага гледната точка се променя. И твоята реакция на това нещо. Дори самата дума предизвиква различна реакция вътре в теб. Аз моята на рецепция съм много сладки, като звънна, почивам и ми звънят. Има проблем. Нямаш проблем. Така, имаш ситуация. Каза ли какво се е случило? Решава се ситуация. Имаш ли проблем? Не. Първото имам проблем. Да. Знаеш как го приемаш? Да. Някога изгубваме равновесие. То няма да ти се даде иначе. То ти се дава, защото се очаква да изгубиш равновесие, да се намериш. Допреди става въпрос за четене на мисли. Скоро пак имаш такава ситуация с някой. Не с роднини, близки, там много добри приятелки. Лесно е, нали, да откатнеш. Обаче с някой, който не е толкова близък, се случи. Викам, точно това ще да кажа. Ама точно едно къде да... Това е да си синхронично. С близките то е ясно. Там вече става въобще. Вече се познавате, да, различно е. Това е даже различение на дори къде се намират. Просто се случват нещата. Ама с хора, които са били толкова близки, се очудих, че да се получи. Тази си последна. Ти ли си ли към последна? Добре. Айде, бягай. Какво обсъдихте? Говорихме си за четене на мисли. Нали, обсъждахме това, че когато си с роднини, приятели, близки, много по-лесно можеш да отгаднеш какво искат те, но понякога се случва и с непознати. И обсъдихме това, че вероятно е заради вибрации и ионните частоти, които се създават между нас, синхронизирани, синхроничност. Цяло иначе почти винаги се усеща една енергия от хората, когато се разминаваш с тях. И това може да се каже, че е пак някаква вътрешна интуиция или четене на мисли. Някога разговаряш с някой и изведнъж тук сърцето ти почва да бие, но не е от теб. Защо? Нито си го харесал нещо или нещо. Някаква негова емоция, просто ти усещаш. Трябва да... Значи последния път, когато се случи това нещо много силно беше, сега на Рила, като бяхме на ретрита и правихме холбом-бум. И аз минах през всяко едно от момичетата и го гушнах. Абсолютно на всяко момиче усетих емоцията. Това ревах с чужди емоции. Много беше силно като преживяване, много такова наистина. Буквално е тук всичко. Все едно да се свързва твоето сърце с сърцето на другия. Много силно преживяване. Така, ребята, Добре. Ако сме приключили с въпросите? Да. Мисля, че няма... Нали нямате въпроси? Да. Всички са готови. Добре. Ами може би да спрем записа за медитацията? Понеже за да се практикува, да. Да, да може да си е. Ще полякаме и седнем.